Какво направих аз днес ли в неделя на празника на независимостта? Почувствах и аз в някаква степен свободата да потанцувам на тревата, да потанцувам сред природата и вдигайки вибрацията си от тази точка да ви кажа честит празник, скъпи приятели, ценете свободата, ценете независимостта. Какво е свободата или в един толкова несвободен и зависим свят? Свободата е в нас, в ума ни, в сърцето ни, в нашите мисли, защото това е една енергийна система, която е в много голям процент. Ние сме свободни да изберем как да се чувстваме, какво да мислиме, какво да говорим, какво да действаме, как да преживяваме, как да го изразяваме, как да се свързваме с другите, върху какво да се фокусираме, върху какво да отместим фокус, къде да подадем енергия, къде да подадем усмивка. Изборът на усмивка, изборът на добра дума, изборът да потанцуваш, изборът да се посмееш, да обичаш, да целуваш, да кажеш обичам те. Всичко това са избори и тук ние сме свободни и нека да го предаваме и на нашите хора, и на семействата, родовете, за нашето поколение. Христина Вълкова.